Здравейте, уважаеми колеги. Не знам, чувам ли са? Червен, чувам ли са? Чувам ли са, викам? Не ме чуват. Извинявам се, не ме чуват, колегите. Колеги, по мой мобилен телефон 11 часа 56 минути. Да, уважаеми колеги, радвам се, че мога да стана пред вас като основен член на Адвокатския съвет. Благодаря за голямото доверие, което има към мене, да бъда част от ръководния орган. Интересното е да слушаме наистина Тодор Касабов, тъй като и през целия мандат не може да го чуем, не може да обясни нищо на съвета какво се случва. Това, което искам да споделя пред цялото събрание, уважаеми колеги, е, че адвокат Касабов крие информацията от Адвокатския съвет. Включително аз съм изключително обезпокоен за финансите на колегията. Адвокатския съвет няма никакъв достъп до приходите и разходите на Адвокатския съвет. Съответно, не знам какво се случва. Ние, както сме стъпали, няма финансов одит, колеги. Нямаме информация за наличните средства и съм изключително обезпокоен. И го заявявам пред настоящ събрание. Другото, което, колеги, ние нямаме достъп до входящия регистър на Адвокатския съвет. Входящия и изходящия регистър. Съответно, цялата информация, това, което обещава колегата Касабов, че ще има прозрачност при разпределението служебни защити, също няма как да му вярваме на това нещо, тъй като ние реално нямаме достъп до входящия регистър. И реално, дисциплинарните преписки, аз имам съмнение, че част от дисциплинарните преписки просто не отиват до Адвокатския съвет. Тези, които председателя не искат да стигнат до Адвокатския съвет, ги няма. Ние нямаме достъп до този входящ регистър. Какво се случва с тази дисциплинарна дейност, ние не знаем. Още със стъпването, колеги, аз поставих въпроса за случайното разпределение, а именно как се разпределят служебните защити и особени представителства. Това е един голям проблем. Виждаме от този така наречен доклад на председателя, колеги, който всъщност не е доклад на председателя, а това е всъщност е доклад на председателя, а не на Адвокатския съвет. В настоящия случай няма решение на Адвокатския съвет за обсъждане и приемане на това, което ви се представи. Това е негово еднолично становище. Може и някои други да го подкрепят, но няма такова решение на Адвокатския съвет. Съответно, аз съм се постарал и ви казвам, че пред всички вас и пред всички колеги, които се интересуват, съм готов да предоставя пълната информация за това какво се случва с служебните защити особени представителства. Изпратил съм доклад и тези проблеми са изключително големи. И абсолютно не вярвам, че от тук нататък, ако влязат тези правила, ще бъдат разпределени така, както се твърди, справедливо и съобразно постъпванията. Председателя крие съответно от адвокатското събрание и това какво се случва с обема на служебните защити особени представителства, колеги, които са над 1 милион. Съответно, ние нямаме информация какъв е този размер. Тя се крие от Адвокатския съвет, крие се от Общо събрание. Излишно има постъпили писма от съдилищата за размера на тези средства. Въобще всичко се крие, колеги. Това, което аз считам като моя мисия, това, което съм избран, е да разкрия всичко на адвокатите. Искам да знаете, че Адвокатския съвет, това, което извършва, е извършване законна и репресивна дейност срещу колеги адвокати, които са се платили членския внос. Това се прави по избор, конкретен, не към всички, специално срещу колеги. Изправя съм се срещу тази репресивна дейност. Радвам се, че Варненския дисциплинарен съд в състав мнозинство завчера реши, че това не представлява нарушение с особеното мнение на съдията Герасим Ковачев, така че предстои битката в тази посока. Сега, и какво се извършва всъщност от председателя? Председателя, аз не знам нещо да направя полезно за нас, адвокатите и за адвокатите, за Общо събрание, съответно, което може да представи. Това, което беше негово задължение, е да опази също имуществото. Аз като председател на 2 комисии бях тотално саботиран, включително и 3 комисии, бях тотално саботиран от един единствен човек, от председателя Касабов. Ние не можахме да приемем правила, не направихме инвентаризация на имуществото, не можахме да опазим имуществото на колегията. В момента офиса на колегията Батак е с щити, които всъщност Касабов нищо не направи, за да се вземат мерки и да бъде осъществен съответния ремонт. И това, което твърди за Общо събрание на етажната собственост, също е невярно.
И цялата подробна информация колега ще представя и всеки, който се интересува, може да намери съответно на нашата група адвокати от адвокатска колегия Варна. И очевидно тук се вършат неща, които трябва да бъде ограничено нашето време за изказване, така че благодаря ви за вниманието.